Спечелихме гивауея на Вирго! Хайде, Яша! Първия ми гивауей в живота ми! Първия ни. От предизвикателството на Вирго, музикалната казарма, което представляваше всеки ден по 30 секунди да отделяме за лицеви, коремни или клекове, нас ни избраха за победители, за царе, легенди, величество, ваше светейчество. Какво? Ваше светейшество. Реално през живота си съм печелил още 2 гивавея, но първия беше преди много години за скок с бънджи от балон на горещ въздух. Но за съжаление не можах да отида и съответно гивавея ми изгоря. Втория беше съвсем наскоро. Спечелих 2 билета за филма на Супер Марио с пуканки, кола и не знам си какво. И го видях 1 месец по-късно в имейла си, когато вече беше свършило всичко и съм: брат, заеде. Но нещо, което стопли душичката и на двамата ни, е, че Вирго нагласово каза хевала на мен и на мацката до мен за това, което сме правили и че реално сме изпълнили цялото предизвикателство. Също така, че ме помни още от преди години, където може би аз съм бил един от малкото хора, които съм ходили на Евър първото участие в Шумен, което даже някои хора може и да ни подозират в една дискотека фото. Какво ви говори? Нищо, нали? И отделно, че също е виждал моите клипове, дейлито, бягането, скачането и мен това супер много ме изкефи, защото реално и аз стигам до някакви хора, което е супер яко, тъй че общо взето и на двамата ни стана супер готино. И това е нещо като доказателство, че когато се стремиш към нещо, нали, доста така усърдно, в даден момент получаваш някакви облаги, бенефити или поне... Облагите са за 1 месец, за 1 година креатин и протеин фри. Да, е верно, ден 124, откакто бегам. Да, е верно, ден 124, от който... Какво? Аз забравих как се казва поредицата. Ден 124, в който бягаме и изкачваме паметника почивка. Успешно изкачваме време за една снимка и е време за любимата ни част и тя е да слизаме. Успешно приключване на ден 124, хайде!